Проектът "Имам една мечта" се осъществява с финансовата подкрепа на Норвегия, Лихтенщайн и Исландия, чрез фонд "Активни граждани на България" в рамките на финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство. Проектът "Имам една мечта" в приоритет 3 овластяване на уязвими групи. Нашата основна цел е овластяване на ромските жени в България. Това е част от политиката на организацията, да работим за утвърждаване на добри социално-ролеви модели, т.е. ромските жени да имат възможността, тези, които желаят, да създадат условия за развитие, те да имат по-добро образование, да завършват средно, висше образование, да имат добри професии, които да се реализират и да участват активно в гражданското общество, което ще рече да могат да участват в взимането на решения за обществени въпроси, когато касае квартала, градът или страната ни. Един от проблемите в общността, заради който не се говори много, е встъпването на традиционен ранен брак след 14 години. И спирането на развитието на ромските момичета е сериозен проблем. А ние показваме модели, които са различни, които са част от модерното, които са успяли да развият личностите си и да покажат, че останалите го могат, че не трябва да прекъсват живота и развитието на едно 13, 14, 15, 16 години. Аз се казвам Вероника Йорданова, от град Кюстендил съм. Завършила съм бакалавър и магистратура социални дейности в Югозападен университет Неофит Рилски и пряко участвах в кампанията "Ромската жена е". Всеки един клуб имаше задачата да направи застъпническа кампания и ние в Кюстендил решихме да направим фотоизложба на успели ромски жени, като решихме не само момичета примерно на 20 или 30 години, а да участват и жени на 40-50, които са подкрепяли различни бизнеси, децата си, семействата си. Подготвихме една много интересна книжка с лични истории на 20 успели ромски жени. Тя се казва "Шарена меланхолия". Вътре има историите на ромските жени от 6 града, в който се реализира проекта, и чрез серия от обучения успяхме да учредиме 6 женски клуба в страната и успяхме да обединим над 100 жени да се присъединят към нашата кауза, че има потенциал за развитие, че те искат да се обучават и да си подобрят живота и средата там, където живеят. Казвам се Теменуш Карашкова. Завърших в гимназия по икономика и мениджмънт. В момента се подготвям за кандидат студентски изпити. Аз искам да уча предучилищна и начална педагогика. Доброволец съм в Сдружение Ларго повече от 4 години. Участвала съм в доброволчески клуб по английски език. В момента тече дейността "Имам една мечта" в Ларго. Събираме се, обсъждаме теми, които ни вълнуват, за да може да разрешим въпросите, които ни затрудняват. Водени от нашата кауза, ние вярваме, че може да променим живота на нашата общност. Днес има 20 висшисти в този квартал, повечето от които са завършили с подкрепата на организацията и вече работят. Имаме педагози, които са минали през организацията и се гордеем с тях. Имаме социални работници, сега имаме учащи на медицинска сестра, имаме икономика и криминология, защото едно от момичетата иска да работи в психолог в полицията. Ние го пожелаваме, просто ги подкрепяме, за да сбъдват мечтите си. Има и други момичета, които вече искат да учат, бакалаври с магистърски степени. Израснах като личност в Ларго, те ми помогнаха много и ме мотивираха да уча най-вече, за да мога да се интегрирам, като цяло да говоря пред публика, да се изказвам, да не се притеснявам. Имахме серия от обучение на всичките 6 клуба в страната. Ние предоставяхме възможността те да решат какъв проблем да решат. Личната ми мотивация е това, че квартала трябва да стане едно добро място за живеене. И това няма как да стане, ако не се случи добра инвестиция в бъдещите поколения.
Важно е ромската общност и ромската жена да намери наистина своето истинско място в страната. Чувствам се много по-уверена, развих се изключително много знания и умения. Мотивирана съм, разбира се, да се развивам все още. Имаме един прекрасен партньор, Сдружение КУН, Норвегия, които ни дароха идеята за да се занимаваме с визуално застъпничество. Фотосите, които сме правили на жените, основната идея е оттам. Изложба, която да може да говори за нещата, които се случват в квартала и за това, което ние искаме да се случва. I am Marte Taylor-Bee from Norway and I work as a senior advisor at KUN Center for Equality and Diversity. I have had the pleasure to follow the work of Largo over the last 2 years. It is very inspiring to read about the advocacy campaigns designed by the citizens of Botevgrad, Kovačevo, Kustendil, Radomir City and Dupnica City. I think your campaigns address important issues and demonstrate a strong commitment to positive change within your respective communities. Each campaign is thoughtfully designed with clear goals, strategies and actions, and they show a genuine desire to make change, challenge stereotypes about Roma and improve the local environment. The dedication and creativity in these initiatives have the potential to make a meaningful impact, fostering positive change and community development. Част от това, което научиха момичетата и жените, са застъпничеството и участието в гражданското общество. Колко е важно да бъдат част от голямото общество на града и страната, за да не бъдат изолирани. Проектът много се хареса, защото никога никъде не е правено, защото не достигаше смелост. Ние затова сме създадени, за да помагаме, за да развиваме обществото. Това е един от инструментите с този проект, с финансовата подкрепа на фонд Активни граждани, да учредим 6 клуба и да кажем на жените да мечтаят и да следват мечтите си, да им дадем вярата, да ги подкрепиме, за да видят, че това може да се случи. Това е, което искахме да направим. Да ги въоръжиме с търпение, с сила и убеденост, че могат много. В тях се крие невероятна сила. Моята мечта е хората да станат хора. Мечтата ми е да завърша успешно в университета и да имам успешна работа. За такива каузи си струва човек да направи всичко.